разговаряме с архитекта на новия отбор на Нефтохимик, Станислав Жеков. Нека се говорим на тия, ако искаш. Да, разбира се. Как премина тази година за теб и какво ти струваше това първо място и на няколко фронта? Ами като цяло, пътя беше така интересен, че използвам така тази дума. Когато поех отбора, бяхме 11 човека с мене. Нали, не беше от най-лесния начин да се случат тези неща, които са в момента. Успях заедно с тях, винаги казвам, че футболистите са най-важните, благодарение на тях всичките неща. Успях да направя така, че Нефтохимик да стане привлекателно място за футболисти, които да дойдат към нас и съответно успяхме да направим една солидна група от много талантливи футболисти с много работа, почти без прекъсване, включително сълта неделя. Успяхме да постигнем целите, които си сложихме. Първо място в старши възраст за 19 години, първо място в мъже и съответно да качим Нефтохимик едно ниво нагоре. И така с малки крачки, с много работа, да се умеем да се опитаме да върнем Нефтохимик там, където му е място. Ще е трудно, но се борим. Как виждате нивото на А областна група и смятате, че от първи опит ще спечелите също първото място? Както когато тръгвах с тях тук, правим всичко възможно да не гледаме нивото, къде че играем, а да гледаме, да направим така и тренировъчния процес и развитието на играчите към високо ниво. Имаме някакви наблюдения, изиграхме контроли с отбори от А-областна. В нашата група, която спечелихме, сме да твърдя, че беше доста силна, защото имаш отбори от А-областна свалени в нея. Така че не беше никак леко. Има в тази група футболисти с много опит в професионален футбол на добра възраст, така че изиграхме добри матчове. И съответно ще се стремим да печелим всеки матч, като подготовката за това нещо започва още от утре. Какво значи започва от утре? И просто при нас няма прекъсване. В смисъл това, което е в момента, го затваряме и не се връщаме към него. Гледаме само това, което предстои. Някакво комплектоване, допълнителни футболисти, освободени или... Освободени футболисти няма да имам. Отбора ще бъде изключително млад, както и до сега. Няма да избягаме от тази линия. Искаме тук да направим Нефтохимик така на един много сериозен клуб със собствени кадри. Млади неща да връщаме миналото. Да, може да е по-трудно така, нали, отколкото вземеш 5-6 опитни футболисти, но какъв е смисъл да вземеш 5-6 опитни футболисти, къде ще играят младите, в крайна сметка, ако вземем постоянно опитни футболисти, а и време е за промяна като цяло. Докъде достигат твоите лични амбиции с Нефтохимик? Докъде искаш да достигнеш с този отбор? Започна от нулата, докъде искаш да стигнеш? Значи, личните ми амбиции са отбора да се развие по най-добрия начин, да играе така привлекателен футбол и да печели. Съответно, никой не е вечен. Докато съм тук, искам стандарта да е много висок във всяко едно отношение и съответно да преследват те самите своите цели, за да стигнат до най-високото ниво в футбол. Успех! Благодаря!